Егото. Нещото, за което всеки говори и всеки има мнение за него. То не търпи критика, не издържа на обида. То иска да е право. Винаги. Да бъде уважавано, да бъде силно. И щом някой те докосне с думи в слабата му страна, то просто избухва. С гняв, с обида, с тишина, натежала от гордост. Но всъщност обидата не идва отвън. Тя се събужда отвътре. Там, където е боляло. И там, където все още го боли. Ако думите на другия все още те нараняват, това означава, че те живеят в теб. Може би си повярвал в същото, а може и да го отричаш, защото се страхуваш да го признаеш. Какво казва егото? Ти ли ще ми кажеш? Кой си ти, че да ми казваш? Аз сега ще ти покажа. Аз не съм такъв. Това не е вярно изобщо. Това е само в твоята глава. И веднага започва защитата. Но ако си осъзнат човек, първо ще си зададеш въпроса. Интересно, защо това ме засягат? Къде в мен живее това, което чувам? Мога ли просто да наблюдавам, без да се защитавам? Виждаш ли разликата? Първият глас иска битка, а вторият просто търси разбиране. Гневът винаги идва от егото. Ако ти се разгневиш на някой, това идва от егото. Защото ако ти нямаш его или потискаш егото си, тогава реакцията ти ще бъде съвсем различна. Защото в центъра на нашето спокойствие, когато няма его, в центъра на нашата душа има просто покой, разбиране. Там няма вина и няма нужда от защита. Там просто има истина. Следващият път, когато някой те обиди, просто вдишай и издишай и се замисли как би отговорил. Дали ще отговори твоето его или ще отговори осъзнатата личност в теб. Понякога най-мъдрата реакция е просто тишина с разбиране. Обидата не показва колко лош е другият, а показва какво още в теб има за лекуване.